Приключихме за щастие. Благодаря на всички. Точка 2 разни, ако някой има нещо. Господин Дилов, заповядайте. Господин председател, уважаеми колеги, има създадено сериозно напрежение около функционирането на Националната художествена галерия и нейните поделения и въобще тук не визирам дървета, овошки и други неща. Става дума за доста неприятни сигнали, които достигат до нас, свързани с колекцията на Жорж Папазов, например, с някои процедури, с състоянието на фонда и, разбира се, с много неотговорени въпроси, например, около какво стана с това дарение прочуто от австралийската гражданка за нуждите на Националната галерия. И затова ви предлагам да намерите начин, по който да извикаме ръководството на този сектор, може би министъра, може би заместник министъра, който отговаря за сектора, и госпожа Бубнова, която е директор на галерията, и да се опитаме да внесем някаква яснота, преди да сме затрупали министъра с въпроси и да направим публично достояние притесненията, които имаме. Още повече, що се отнася до някои сектори, хич не е хубаво те да излизат така извън границите на държавата, нещата, които според специалисти се констатират. Така че преценете кога да направим такава специално заседание на комисията, посветено на проблемите на Националната художествена галерия. Благодаря, господин Дилов. Истината е, че има много въпроси по отношение на Националната художествена галерия. Те са от неща, които станаха известни пък няколко месеца по-късно, като взрива в фондохранилището, увреждане на картини, до неща, които са свързани дори част от тях са за закрито заседание на Комисията по културата и медиите, защото рискуват да нанесат такива тежки щети на образа на България, че не знам дали там не трябва да бъде сезирана и прокуратурата много сериозно. Тук имахме разговори с различни хора наистина от този сектор и нещата не изглеждат добре. Със сигурност има какви въпроси да се зададат, така че може би ще направим, а и вие, ако като членове на Комисията по културата и медиите, предполагам, че няма да има някой против, да направим изслушване на госпожа Бубнова, заедно с ресорен министър, заедно с шеф на, може би, на дирекцията, която отговаря за галериите. Имайте предвид, че това е Националната художествена галерия, която задава стандарта на всички галерии в страната. И ако тя прави подобни неща, не ми се мисли какво се случва по другите галерии. Така че ще информираме и госпожа Бубнова, и всички, и Министерството. Ще поканим хората, които могат да дадат отговори на подобни въпроси. И се надявам да малко по малко там да започнат да се взимат мерки. А наистина пък може би в хода на това проучване ще направим и някакви изводи за това докъде можем да го говорим публично и докъде да закрием заседанието. Става въпрос за фалшификации, наистина за неща, които излизат извън полето на изкуството и на културата и на естетиката. Друг е въпросът, че беше получен публичен отговор за този храст, който мой приятел ми каза, че бил Годжи Бери всъщност. Но саморасло Годжи Бери, ако се поддържа добре, би могло и да даде и плодове, но на покрива расте дръвче. Така че отговорът е, че ще информират зелени системи. Моята цел не е да се заяждам наистина за това храстче. Целта беше да се покаже, че ако не можеш да си организираш пространство около твоята културна институция, и това го казвам не за художествена галерия, а за всички културни институти, изобщо никой да не ми говори за концепции, за реформи и за такива неща. Защото ако ти не си в състояние да си измиеш прозорците и да почистиш около сградата, означава, че не можеш да направиш нищо друго. И това нещо
според мен, и понеже сме и доста хора в комисията, който ходи някъде, го призовавам да гледа първо това и после всичко останало, защото от това могат да се извадят много големи изводи за работата на един директор на културен институт. Ако няма други изказвания, закривам заседанието и ще видим нататък какво правим.